групата от село Полена. Групата от село Полена, която се състои от 170 участника, от които 110 мъже, 30 жени, 30 деца. Най-възрастният участник е Кадивка Хлебарска на 70 години, а най-малък Димитър Иванов Благоев на 9 месеца. Ръководител на групата е Веселин Топузов. Групата ще се представи с обичая, писано с въглен дълбокия корен на българщината. На 1 януари групите излизат и обкалят селото. Посещават всички къщи, сурвакат домините, играят хоро и благославят стопаните за здраве и берекет. Стопаните от своя страна даряват сурвакарите с пари, плодове, питки, вино и много други неща. Групата се състои от Дявол Горски, Дядо Коледа, Булка, Руженец, полиция, Мечка, Мечка и Старци и какво ли още не. И ви пожелава късмет и берекет. Корът и Жилов е народа български. В летени води и по огнена дарава хоро извива. Червен и бял конец за здраве и берекет плесва. И склопки и чанове злото си пъти, и мъдър е този народ, и славен е, че опора са му старите неписани закони. Много слънца и месечини са си стърколили, много е патил и много видял. Много са се мъчили да го спомнят и майчиното му мляко да отровят. Ама вярата му не се чупи, че силата му иде от земята ни, българска. Други от нас са се учили, други поклон са ни вторвани, но и на земята са ни посягали. И не щоб ти да знаят тези другите, че в пръстите декал не нашето семе са и костите на прати видели. Че тая рохка пръст с реки от кръв сме си я пащали. А сега гледайте и слушайте. Даваш ли даваш Богатилово? Хубава Яне на турска вяра. Преволивото, главата си дава, хубава Яне на турска вяра не дава. Уязаха му и двете ръце, и пак го питат, и го разпитват. Даваш ли даваш Богатилово? Хубава Яне на турска вяра. Преволивото, главата си дава, хубава Яна, на турска вяра не дава. Отрязаха му и двете нозе, и пак го питат, и го разпитват. Даваш ли даваш по кънки и ово, хубава Яна, на турска вяра. Превой воду, главата си дава, хубава Яна, на турска вяра не дава. Духа му и двете очи, и нито го питат, нито разпитват. Тук си взеха хубава Яна, тая отнеха долу в полето, долу в полето, татарско село. Яна и Ивана тихо продумат,
се опира на вяра и опит, на правда и добрина, на мъдрост и съвест. Няма да бъде закрит. Страхотна драматизация, нещо, което много хора се опитват да забравят. Няма как. Където има отново изключително много малки деца, които поднасят традицията. Традицията да бъде жива, да живее от поколение на поколение. Новата група на Полена ме е казвата пред вас. Отдолу има мечкарят с мечките, с мечето. След тях вървят старците. Една много голяма, много красива, много колоритна група. Село Полена, община Димитли. Браво! Да благослови, за здраве и да летят. Хайде, дядо Попе! Хубаво е това, което се случва тук на Симитлия, древната земя на кукерите, защото по този начин ще съхраниме българското. Честит ви 17-ти фестивал Симитлия, древната земя на кукерите. Поленда!